А сега от проверките на границите преминаваме към проверките в лечебните заведения след седмици на скандали. Александровска болница вече е с нов директор. Какво откри неговата проверка? Ще разберем сега от Атанас Атанас, който е в студиото на Свободи се. Добро утро. Добро утро. Преди всичко, успяхте ли да се запознаете с моментното състояние на болницата? Вие вече от две седмици вземате поста директор и какво открихте? Ами, ако мога така метафорично да се изразя, имам една добра и една лоша новина. Добрата новина е, че в тази болница Александровска наистина работят хора, колеги, които, които са изключителни професионалисти в съответните области, които са изключително отговорни към своите пациенти и толерантни към колегите си. И тези хора в периода на извънредната епидемична обстановка при денонощното претоварване са, не са абдикирали, не са се така отказали и са спасили десетки човешки животи. А, знаете, лошата? <съща> а, лошата новина е, че а, в момента аз вече имах възможност да се запозная с доклада от проверката на Министерството на здравеопазването, в който е записано, че а, болницата в последните 7-8 години, е създадена в нея една тенденция за увеличаване на <към> текущата загуба, за да се стигне до края на 2020 година, в която а, непокритата обща загуба е в размер на 68 милиона лева. А, всъщност, последната година, в която болницата е приключила с печалба с положителен финансов резултат, текущ, е 2012 година, когато е последната година на управлението на академик Трайков. Веднага през 2013 година, когато за изпълнителен директор е, управлен, е определен професор Ангелов, започва едно изпадане в а, такова, а, такива а, лоши, негативни финансови резултати текущи. Професор Ангелов твърди, че причината за това е, че са увеличени заплати, че е инвестирано в нова апаратура. Приемате ли това като оправдание за този а, дълг от 68 милиона лева? Ами, <съща> ние в момента също сме назначили финансов и менеджерски одит. Резултатите от него, вероятно, до края на месеца ще бъдат а, известни. Но а, това, което към момента имаме, е, че всеки ден излиза по, по някакъв проблем. А, на, например, сключвани са неизгодни договори. Какво имате предвид? Ами, имам, примерно, мога да дам пример с един а, договор, който а, в предходната процедура, нали през 2017 година, е договорен един консуматив за 33 стотинки, mm -hmm. а в 2020 година Uh, същия този консуматив е договорен на uh, 17 пъти по-висока цена. 5 лева и 71 стотинки. Има и аз кака? не мога да си обясня нали, на какво задължи това, тъй като uh, няма толкова голяма инфлация, няма при пазарното проучване такива големи промени на цените на този консуматив. Какво е вашето допускане, че през 2017 едно нещо струва 30 стотинки, а през 2020 струва над 5 лева? От една и съща фирма, нали така? Сега, доколкото така разбрах и от служители в е, болницата, става дума за грешка. Само, че тази грешка е повторена няколко пъти. Нали. А, веднъж при, е, при сключването на договора, след проведена процедура, нали, преди това те все пак са предложили тази цена. След това има. Е, 4 или 5 фактури, по които на същата цена е доставен този консуматив. И след което нещо вероятно се е случило. Самата фирма е предложила а, с кредитно известие да сторнира цената до предходната от 33 стотинки, но а, договорът така или иначе не е изменен. Няма анекс към него. няма Ато е продължила споразмер. да плаща на 5 лева за нещо, което струва 30. Да, не е продължила, но е плащала в началото. Нещо е станало и плащането в момента върви на 33 стотинки, но без да е променен договора, без да има анекс към него и без да има допълнителни споразумения, които да променят цената. Просто едни такива неща, които мен, примерно, ме изумяват. Успяхте ли да откриете и а, други притеснителни неща след вашите две седмици в Александровска болница? Ами пак ви казвам, в момента тече този одит, който сме назначили, но а, излизат излизат и ние имаме информация. А, например, назначавани са хора на трудови, на граждански договори с странни възнаграждения. Какво значи странни? А, и при това някои от тях без изобщо да се осъществявали дейност. Например, ще ви кажа, има един, а, едно назначение на шофьор, който, освен шофьор, е назначен на втори трудов договор като куриер и е на 4 часа, т.е. на половин работно време, който получава възнаграждение а, за тези 4 часа по-високо, например, от началника на транспорта, който работи на пълно работно време. Uh -huh. Затова казвам странни възнаграждения. А, нали, друго, на което се натъкнахме, е сериозен хаос в работните процеси, включително в вакцинациите против COVID-19. Там е, е, просто е допуснато е, ненавременно въвеждане в информационната система на вакцинираните пациенти, което е довело в последствие до огромен проблем за хиляди хора, които не, не могат да си получат сертификатите или получават сертификати с грешни дати за вакциниране, с дори грешни вакцини, които са разписани в тези сертификати. Кого вините за всички тези процеси, които писахте до този момент? Аз в момента никого не виня. Просто това са факти, които в момента установяваме. А кой трябва да поема отговорност тогава? Нека да преформулирам въпроса си. А те отговорността е ясна. Този, който е управлявал лечебното заведение, това, е, това са съветите на директорите предходния и по-предишния по и самите изпълнителни директори, тъй като те са отговорни за цялостната организация. Министър Кацаров каза, че има болници, без очни кои са те, в които са получавани бонуси в размер на 300-500 хиляди лева. Открихте ли вие такива рекордни заплати в Александровска болница? Тъй като се опитваме да разберем за кои болници всъщност говори той. Към този момент не сме установили в щитоводната документация и в ведомости такива стойности. Разбира се, има известни дисбаланси по отношение на брутните възнаграждения, които са формирани на, основ... на основните заплати и допълнителните, как така наречени бонуси. Има разлики в заплатите, които са, да речем, до 7-8-10 пъти. Но това нещо, те първа трябва да го проверим, дали е обосновано, дали има и нормативно основание за това нещо. Тоест, едни хора, кой... които работят едно и също нещо, но взимат заплата различна в Това са хора Различно от различни сплъти. клиники, които mm -hmm. uh, извършват uh, някаква дейност uh, и разбира се, uh, приходите, които се получават от тази дейност, са различни. Но все пак такава сериозна разлика, такъв дисбаланс във възнагражденията е притеснителен и ще проверим дали това нещо е напълно обосновано. Излезе информация преди седмици, че професор Боланов, който беше част от управителния съвет, е работил едновременно на пет договора. Това под някаква форма ощетило ли е болницата? Направихте ли проверка на този факт? По този въпрос в момента тъкат проверки от а, компетентните институции, така че нали, аз в момента ще се въздържа да, да го коментирам. А, но трябва да ви кажа, че има други така фрапантни неща, които мен лично много ме очудват. А, например, в а, доклада на, след проверката на Министерството, който където данните вътре са взети от годишните финансови отчети към края на 2020 година, към 31 декември, просрочените задължения са 8 милиона и половина. Към началото на юни месец тази година, пак по счетоводните отчети, нали? тези просрочени задължения вече са в размер на 28 милиона. Това какво означава за грани? Ами Това означава, че само за 6 месеца, последните 6 месеца, просрочията са нараснали с над 20 милиона. Как си обяснявате това? В момента проверяваме. Вероятно е имало сключени споразумения, които са изтекли за, за разсрочване и така нататък, но това е фрапантна величина, която само за 6 месеца е поставила болницата в изключително тежко, критично тежко финансово състояние. Има ли хипотеза, при която болницата няма да успее да се справи с тези просрочи, ако фирмите си поискат парите, които очевидно болницата им дължи? Какво, какво става след това? Ами аз затова казвам, че болницата е в критично финансово състояние, защото такива рискове има. Включително нарастващ риск от неплатежоспособност. Но аз съм убеден, че ще намерим някакво решение, а, това, което а, ние имаме намерение да направим е първо да прекратим всички неизгодни договори. Второ, да предоговорим тези, които, за които има правна възможност това да се случи. А, освен това, а, смятаме да а, разработим цялостна програма, в която нали, да заложим увеличение на приходите от основна дейност, чрез създаване на по-добри условия за лечение и по-добри условия за... Професионална работа на екипите. А, смятаме да обвържем възнагражденията на персонала с а, финансовите резултати на отделните структури и с конкретния принос на всеки работещ, т.е. да адаптираме разходите за персонал към а, реалната ситуация в болницата. А, освен това, в момента разработваме инвестиционна програма, в която залагаме. А, всъщност инвестиции с а, а, така максимална възвръщаемост и срокове за изпълнението им. А, идеята е до, до края на годината да се опитаме да стабилизираме ситуацията и да изведем лечебното заведение от а, тази заплаха, нали, за която става дума от запори на сметки, неплатежоспособност и така нататък. Министерство каза, че ако ситуацията в Александровска болница продължава да е такава, каквато е болницата, може да фалира до една година. Допускате ли този сценарий? Е, това може да се случи, ако нищо не, не се предприеме. Ако нали, нещата вървят а, така без, без да бъдат управлявани. Но аз съм сигурен, че няма да се стигне до там. Просто защото, както казах в началото, най-ценният ресурс, най-голямото богатство на болницата са хората. Там действително това е болница, която разполага с изключителни професионалисти, с хора, които са изключително отговорни. И нашия екип, новия управленски екип, има твърдото намерение и за тези хора и за пациентите им да направи всичко възможно да стабилизира болницата. И а, на финала, точно за тези назначения, ще ви го в ваше лице. Как си обяснявате, че Стойчо Кацаров се спря на вас? Защото през 2018 година, ако не се лъжа, професор Костадин Ангелов ви отстранява като директор на болницата в Шумен заради дългова, пък сега Стойчо Кацаров ви назначава на негово място в Александровска болница. Политическо ли експертно е вашето назначение? Как го разбирате? Аз имам контакт с доктор Стойчо Кацаров много отдавна. Познаваме се като професионално, нали, поради позициите на които сме били. Той познава, а, нали, моите качества. Аз също знам а, а, така неговите идеи за здравна политика а, и практически а, това беше предпоставка да... А ще да, се справите да... ли? Не сте управлявали по... такава голяма болница? По отношение на предишните болници, област... първо не ме е отстранило доктор Ангелов, а беше а, господин Ананиев, тогава министър. Задълженията навсякъде, където включително и в Ловешката болница, където бях прокурист, състоянието на болниците е било подобно, когато нали, сме поемали управлението на това, което е в момента в Александровска. Но, но такова нещо, което видях в Александровска болница, дори в тези провинциални болници, Нали, аз съм работил и в общинска болница. Бил съм управител на общинска болница. А, такива условия, които видях, примерно, в е, една от сградите на Александровска болница, Вие ни изпратите снимки, показваме част от това Да, Това е, е потрясаващо. В, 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 такива, в такива условия се лекуват пациенти. В такива условия а, работят а, професори, доценти, асистенти, лекари, сестри, акушерки, Акушерки не, а, рехабилитатори, но. Това е срамно. Там се обучават студенти, специализанти, включително чужденци. Това е болница, най-старата университетска болница, която се намира в центъра на София, в 21 век. И за мен е недопустимо в такива условия да се работи. Как ще се стопят тези дългове от 68 милиона лева? Ще продължаваме да следим и ще очакваме и окончателните резултати от проверката в края на месеца. Благодаря ви за този разговор, доктората Насов, студията на Сабодис. А сега предаването продължава. Вижте какви теми следват.